В следствие на обилните дъждове през почивните дни е пропаднала велолея на бул. яношко Няди в района на квартал Младост във Варна. Съоръжението е смачкало предниците на няколко коли. Няма пострадали хора. Потърпевшите коментират, че многократно са подавали сигнали, че мястото е опасно. Ще направим неотложни ремонти. Ще трябва да се събори цялата стена от началото на паркинга до края, да се построи нова и тя да е бетона, заяви Христо Христов, кмет на район Младост. От съобщение на община Варна става ясно, че подпорната стена е била налична преди изпълнението на ремонта на улица Яношко Няди и велоалеята в района. След възстановяването на участъка ще бъде възстановена и цялата велоалея. През почивните дни преди журния в община Аварна са поступили сигнали вследствие на дъждовете за наводнени участъци на пътното платно в района на Зеленчуковата борса и на улица Девня.